Здравейте на всички! Така, продължаваме с втора част на видеото по схема 8-9. Пак съм с кафето, пак обмислям, премислям и да, вече е време да ви дам и самите размери за вътре за самото албумче. Така, първо да ви покажа ето това как стана самия гръб. Ето го. Аз по средата съм сложила ленти книговеско платно. Знаете, това е 1 см разстояние. Отрязала съм ги на 0,8 мм и някак си по-ми харесва така визуално с платно. По-естетически изглежда добре. Така, имате размерите в първото видео за този гръб, който ще ловим 4 страници от албума. Казах страници, след малко ще минем и на размерите на страниците. Тук още не съм залепила, ще направя вече видео как залепям всичко. Това казахме, че е тук, това тук, но преди това ще монтираме ето този език, който си е придал форма и ето го вече облечено самото скрито картонче, което ще бъде ето тук. След като сме декорирали самия албум, ще сложа скритото картонче и тогава вече ще влиза това нещо ето тук. Така, по този начин. И тук, като е залепено, ще стои по този начин за затваряне на самия албум. Ето. Така. Така. Това ще направя видео за него. Как го сглобявам, за да ви стане по-ясно. Приготвила съм си вътрешните декоративни хартии. Така. Също така знаете, че преди да залепим тях, ще трябва първо това да сложим и след това тях. Платното, това и след това кориците отгоре. Ето така, по този начин. Накрая това и най-първо тук е езичето, самото езиче, което ще захвана с 6 братца, мисля. 6, да стои красиво. Така. Така, за албума ще ни трябват, казахме, 4 страници ще има вътре. От крав картон ги правя. Аз, вие казах, гледайте да е по-дебел картона. 4 броя 15 по 20 см и 4 броя 15 по 22 см. Като това последното 15 е широко, високо 20, 15 широко, високо 22. Като последното обиговаме 1 см отгоре и 1 отдолу. Защо? Ами за да направим ето така, като тип папка. Ето го, това е 15 по 20. 15 по 20. Това е 15 по 22. 22. Казахме, биговаме 1 см отгоре, 1 отдолу, прегъваме и залепиме. Преди обаче да залепим, аз ето тук ще си направя така, като, не знаете как са папките, едно маркиране. Нямам го тук самия трохел да ви покажа, но се сещате за какво говоря. Сега ще ви го покажа готово. За тази цел
Имам ето такава линия. Тя се води за центриране. Виждате нулата. Слагам я в центъра, горе-долу и гледам примерно 9 и нещо и от двете страни. Тогава маркирам с молива, центрирам и си изрязвам ето това полукръгче. Така практикувам и с двете. И след това залепям. Нанасям лепило тук и залепям и съответно трябва да се съвпаднат. Може и само на едното да отрежете полукръг. Това няма никакво значение. Само да видя тук дали имам резнато. Да, имам едно резнато. Сега ще ви покажа. Ето. Ето така. Представлява залепено всичкото това. Виждате. 4 такива ни трябват. 4, защото казахме, страниците са 4. Това влиза тук. След като започна да монтирам самия албум. Завътре ще ни трябват 4 двойна картичка ги водя. Тя е с размери 26 на 19 и биговаме на 13 см. За по-естетически отново съм изрязала с крокодайл аглити, лично аз. Тази картичка влиза ето тук и застава по този начин. На нея могат да се фанат 4 снимки, 15 по 20 см спокойно. Но това с декорирането вече кой както пожелае. Така, казахме 4 броя такива също. Сега, ако използвате като мен 30,5 на 30,5 картон, тук съм разграфила как най-добре да се извадите ето тези, без да губите, да изхвърляме излишно хартия, картон и така нататък. Така, за целта ще ви трябва само 2 листа. Тоест, 4 листа. 4 листа, от които ще извадим и 4 ето тези елементи. Този лист е 30,5 на 30,5. От тук до тук правя 20 см. Режа го. Сега даже ще го срежа, защото на мен ми трябва едно, за да видите как става. Така, казахме 20 см. Тоест 2 листа само ще ви трябва, защото от 2 листа излизат точно 4 такива вложки за албума. 20 на 15 един път и на 15 втори път. И тук ни остават тия 0,5 см, които изхвърляме. Ето имам за 2 листа. Това е горната част. От долната част на това, което изрязахме току-що, ни остава ето това. Това ще е картичка двойна за джобове, на които сега ще дам размерите. Тя ще влезе вътре. И понеже трябва да е 15 и тя, тук са 30,5, ще махна 5 мм. Унищожавам и биговам на 15. Така, понеже не си виждам тук
биговачката явно нататъка. Тези я режа. Получаваме ето това. Ето такава картичка, която е за снимки 9 на 13. Трябват ни също 4 такива. Тоест, имаме една, за нея ще трябва малко повече картон да използваме, но до тук изрязахме за 2. Следващото, това 15 на 20, следващото казахме 22 на 15. Режем на 22. На 22. И пак на 15. Следващото пак на 15. Тук вече ще трябва да биговаме 1 см отгоре и 1 отдолу. Сега ще си донеса биговачката и продължаваме. Така, ето и намерих я. Това унищожаваме. Биговахме, казах, биговаме 1 см отгоре и 1 отдолу. Прегъваме. Ето ни едното. Тук имаме две единични. Ето ни едното биговано. Сега второто. Един и един. Така. И ето имаме за две странички. Ето за една и за две. Така, от това казахме, че правим двойната картичка, която влиза в джоба. Тя е биговаме я на 15. Тя е 15 на 10,5. Ето я и нея. И от втория лист ни остана ето това. От него правим джоб, който трябват ни 4 броя, също е 17,5 по 6,5 см. 17,5 по 6,5. Режем на 17,5. Ето. Да измеря с точност. Да, 17,5 на 6,5 см. Така, на 6,5 см. И биговаме от трите страни, двете къси, една дълга, на сантиметър и половина. Сантиметър и половина. Сантиметър и половина и сантиметър и половина. Така. Тук също си ловим центъра. Да си направим полукръгче. Може и след като сте прегънали, може и от самото начало. Биговките. За целта тук ще трябва да отрежем ето така част от ъглите, за да стои по-красиво. Всичкият този молив ще трябва да се изчисти. Така че ето така нанасяме лепило ето тук и си затваряме самия джоб. Сега ми изсъхна и лепилото.
По принцип, джоба може да се затвори по два начина. Долното и горните отгоре. Или страничните и долното отгоре. Кой както прецени. Според мен правилно е ето така. Долното и тези отгоре. Аз имам тук готови джобове, сега ще ви покажа. Ето ги. Готови са, не са залепени, трябват ни, казахме, 4 броя. Пак повтарям, 4 броя джобове, 4 броя такива папки, 4 броя такива папки и 4 такива двойни картички. Това излиза от от 4 такива листа, които ви показах, 30,5 на 30,5. Така, двойната картичка, за нея ще трябва отделно да си направите отделни листи. Тя беше 26 по 19 и биговаме по средата на 13 см. Също ще трябват 4 броя. След това, като го сглобя албума пред вас, ще видите къде отиват всичките тези неща. Така, тук остават ресто от тия два картона, които изрязахме. Тези картички също ще влезат в албума за различни от тези тип полароидни, инстантни снимки, такчета и така нататък. Това вече фантазията ни може да даде много неща, така че в никакъв случай няма да изхвърлим никакъв картон. Дори може джобче да направим, което джобче мисля да сложа ето тук. Представете си го това декорирано. Така, ето тук мисля да сложа на такова джобче, само че по-късичко. Ето тези парчета, които останаха. Пак така, от трите страни биговете по 1 см или сантиметър и половина и ще получите джобче за тук. На джобовете също ще направя изрязани полукръгчета. Казахме, ловиме центъра, маркираме и си правим полукръгче с или някаква друга форма. Просто важното е да се вижда малко по-различно, като ето това. Може и на двете, а може и само на горната страна. И след като монтираме всичко, ще го видите по-добре, разбира се, защото сега няма как. Така, не искам да удължавам втора част, защото беше само за размерите. Аз вече ви ги дадох, така че това е всичко от мен за сега. Третата част вече ще бъде сглобяване и събиране на самия албум.